Готови ли сте да подобрите начина ви на работа и на вашия екип? Отключете силата на Agile и Scrum с курса ни Agile Essentials with Scrum. Казвам се Кирил Левтеров, Project Management Team Lead с множество сертификации, над 10 години опит в IT сферата и ще се радвам да бъда вашия гид в света на Agile и Scrum. В курсът ще научите какви са разликите между Agile и класическия менеджмент, основните Agile методологии и принципи и най-важното какво е Scrum и какви са неговите основи. С придобитите умения ще може уверено да работите в една Agile среда и да допринасяте за работния процес. Могат да се включат всички, които имат желание да навлязат в Agile света, като първоначални умения не са нужни. Ако искате да започнете вашето Agile пътешествие с мен, запазете своето място сега.